Здравейте, пичи! Как сте? Здравейте, кучета! Днескашното ми видео ще е на тема как да влезем в Gold. Майка си, палка шибана. Така, днескашното ми видео пак се повтаряме за шибаната тема. Как да влезем в Gold. В League of Legends, естествено. Идиоти тъпи! Така. Започваме с първото нещо. Лардвайте. Лардвайте са важно. Нещо важно. Играта League of Legends. Лардвайте. Второто нещо. Да, второ нещо. Естествено, че има второ нещо, тапац! Така. Второто нещо е изключително важно, именно така. Ако виждате, че някой идва, независимо дали от вашата или друга линия, топ, мид, кири, жънгъл, отидете и му помогнете, чути ли? Да. А пак. Трето нещо, колко да е трето. Така. За да трето нещо, чакайте да измисля нещо. Третото нещо е да купувате билдове за съответната ситуация. Но е важно да купувате армор и make it resist. Да. И това има в League of Legends. Armor и make it resist. Повечето от вас нупчета в Silver не го разбират и вас ще го купуват. Чути ли? Вас! Така. Не псувайте в League of Legends. Всяка написана дума ви губи секунди, а пък както знаете, секундите в League of Legends са важни. Всяка секунда ви губите жизненно важен фарм за вас. Фарм, XP, левели. И така, накрая на видеото искам да благодаря на моите спонсори, моите специални едитори, които това клипче нямаше да бъде достъпно за вас. Шаут-аут за Жасъм, Ника съм и за моя озвучител DJ Anonymous, DJ Готиня 98. Чао! Сега. Чао!